Основата на лицето е изключително важна за всеки грим. Дори добре да оформяте веждите и да изрисувате очите си, ако нямате добра основа, крайният резултат не е особено добър. Има различни тънкости, а аз имам и свои трикове, които искам да споделя с вас за това как да направим добра основа за грим в рамките на 5 минути. Лицето не винаги е еднакво хидратирано във всичките му части. Понякога някои места са по-сухи, други по-хидратирани. Съответно, когато нанесем фондютена, той не се разпределя равномерно навсякъде. За да избегнете това, използвайте основа за грим. Целта е да се създаде еднакъв равномерен филм между кожата и грима. Следваща стъпка – фондютен. Фондютена може да нанесете с подходяща четка от средата на лицето посока косата, ушите и шията. Използвайте минимално количество за постигане на по-естествена визия. Често допускана грешка е оставане на линия по челюстта, затова разнесете старателно в тази област. За да премахнете тъмните кръгове и да подчертаете скулите, нанесете коректора от края на нослето към края на окото. Запълнете до началото на окото и разнесете с подходяща четка. Аз лично използвам подтечен коректор или фондютен в по-светъл нюанс. Когато е стик и е по-сух, се събира около линиите на очите и създава дори несъществуващи бръчки. За да съхраним резултата, нанасяме пудра. Нанесете с мека четка по цялото лице. Аз лично използвам транспарантната пудра, която се адаптира към тена на лицето. Така мога да я ползвам и през лятото, и през зимата. От нанасянето на фондютена върху лицето се получава една равна основа, която стои неестествено като платно. За да придадем дълбочина и по-естествена визия, нанасяме руж. Подчертаваме скули, носле, скалп, брадичка. Ако на места сте нанесли повече руж, може да премахнете ненужното количество с четка за пудра. Разнесете няколко пъти, докато визията стане по-естествена. Следва и любимият ми хайлайтер. Един наистина дребен детайл, който осветява лицето. Нанасяме на скули, брадичка и връхче на нослето. Използвайте минимално количество продукти. Красотата трябва да бъде подчертана, а не преиграна.